поведението на класа и моето предложение се спира отново на най-силните ученици, т.е. на най-високия успех. Това са Соня Станчева-Николова, Райна Арабаджиева и госпожица, ще ме извините, колеги, от притеснение, за малко да се забравя момичетата, Димитринка Стоянова Червенко. Това са тези момичета, ученички, достойни момичета. В моя клас няма недисциплинирани, няма наказани. Тези трите са челни. Водещи са в успеха и за това ги предлага и класа, и съответно моето мнение е също. Сега вече съветът може да реши дали могат да бъдат достойни момичета в здравето на нашето училище. Има ли някой да вземе относно предложение? Ако няма, членовете на педагогическия съвет моля да гласуват. Благодаря. Против? Въздържали се? Одобрена е новата знаменна група. Уважаеми гости, уважаеми колеги, сега позволете да ви поканя на една скромна почерка по случай нашия юбилей.